Колкото по-бързо, толкова по-ефектно ще бъде. Иначе в противен случай много от хората ще загинат, знаейки, че има лечение, че има решение на техните проблеми. Госпожо Георгиева, да се върнем към кампанията, която се провежда в момента на центъра на самия град Пловдив пред общината. До кога пловдивчани могат да ви намерят там? Тя вече, за съжаление, приключи. Преди малко ние идваме оттам. Сега остава само връзката по телефон. Сега остава 0700-112-08 на цената на един градски разговор от стационарен телефон. Нека да звънят гражданите на Пловдив, да не се притесняват. Получаваме анонимни обаждания, не е задължително да казват кой, защо и как. Нали? Понякога хората искат да запазят своята анонимност. Защо според вас са анонимни? Специално аз поне занимавам с зависимости, алкохолизъм и наркотици и разбирам анонимността, защото факт е, че не се гледа от обществото с добро око на тези неща, а това е недопустимо, защото това са болести признати от Световната здравна организация. Това е едната причина за анонимност. Но много често гражданите разкриват пред нас кои са, защо са за популярни заболявания, нали, които са, но пък не искат да излезат от анонимност. Аз ви казах от малките кръчета, защото се притесняват, че там специалистът е един и той после ще се държи лошо с тях. Значи, ние имахме такъв случай и аз трябва да потърсим и да се опитаме да продължим нещо в тази посока. Ще помислиме да решиме как. Подава жалба гражданка от Северна България и входираме в Министерството на здравеопазването и то съответно изпраща проверка в съответното градче и там вече местния лекар я привиква и започва да разправи и защо така се оплакваш от нас и така нататък. И аз мисля, че трябва да работим в тази посока и това не трябва да се получава. Нали? Всеки има право на медицинска помощ, всеки гражданин има право да се пази неговото достоинство и когато ти нарушават достоинството, ти не стига, че си болен, но ти нарушават и достоинството, нали? Вече това е притеснително за нас и ние се опитваме да помогнем в тази посока. Как ще оцените интерес на пловдивчани към кампанията? Много бяха позитивни, много бяха, питаха, любезни, приятни. Аз съм във възторг от Пловдив, много ми хареса. И ако имам възможност, бих идвала по-често. Сега кампанията на къде продължава? Вие казахте, че се провежда в множество градове? Да, значи ние имаме Монтана, значи ние имаме регионални структури, движиме в момента в Монтана, подготвяме Стара Загора, Ямбол, ще има и други градове, нали, в които ще продължиме с кампанията. И може би за втори път и в Пловдив. С удоволствие. Значи тук бяхме посрещани много добре и от телевизиите, и от гражданите, най-вече от гражданите. Много мили хора, много приятно. За мен лично беше удоволствие днешния ден. Значи освен с отрицателност се зареждате и с положително среща с пациенти? Аз лично се радвам. Ако накарам един човек да се усмихне, нали, да получи някаква вяра, че някаква пациентска организация стои зад него и той би бил по-спокоен, мене това ме радва. Аз нямам амбиции, нямам желания за постове и такива неща.